Здравейте, знам, че някои от идеите, които предлагам тук, може да не са приемливи или отхвърлени като утопични, но е изключително важно всичките 8 милиарда души да се съберат, за да създадат трайна справедливо споделена съдба за постигане на вечен мир, експоненциален прогрес и световен просперитет. Сигурен съм, че когато се приложи, всичко ще бъде печалба и без болка. До днес, в безброй войни в продължение на хиляди години, неизброими хора са загинали и следващата световна война може да унищожи всички ни завинаги. Някои примери доказват, че основните проблеми могат да бъдат решени чрез заемане на единна позиция. В пандемията от COVID-19 много нации помогнаха за вакцинирането на милиарди хора. Интернет позволи незабавно разпространение на информация по целия свят. CFC са забранени от 1996 година, тъй като те разрушават озоновия слой, който ни предпазва от рак на кожата. Парижкото споразумение има за цел да ограничи повишаването на глобалната температура до 1,5 градуса по Целзий над прединдустриалните нива. Еврозоната излезе с обща валута евро и също така премахна границите в своите страни, позволявайки на гражданите на тези страни свободно да пътуват и работят навсякъде в региона. ЕС ще изисква всички продадени нови автомобили да имат нулеви емисии на CO2 от 2035 година. В Африка, БРИКС, АСЕАН и Южна Америка се полагат усилия да излязат с общи валути, обезпечени с злато или някои други стоки, за да се намери начин да не бъдат санкционирани от САЩ. В момента светът има много диктатори, демокрации, еднопартийни правила, религиозни владетели, военни владетели, монархии, анархия и т.н. Дори в най-добрите от тези системи на управление, като в САЩ, където свободата на словото, печата, избора, религия и т.н., политическите партии, без да се притесняват от финансовата отчетност, най-вече се стремят да спечелят следващите избори и по този начин обещават безплатни подаръци, водещи до икономически крах. Властта покварява, абсолютната власт покварява абсолютно. Ясно е, че светът трябва да бъде управляван по-добре. Решението на повечето от проблемите, пред които е изправен светът, е да се създаде рай на земята. Раят ще бъде съюз от държави, обхващащ всички държави до 2050 година, свят без граници, войни или армии. Може да вдигне световния БАП поне 5 пъти до тогава. Само след дълги, сериозни и конструктивни дебати между всички страни, небето ще приеме най-зрелите и най-добри принципи в световен мащаб. Небето ще има върховенство на закона, без никаква дискриминация срещу никого и общество, което е приобщаващо. За да защитят своята етническа принадлежност, религия, демография, езици, култури и т.н., само по свое усмотрение, когато някоя бивша държава издава виза за пътуване, престой или работа, всяко външно лице или образование може да влезе в техните райони. 3 от глобалния БАП, тъй 3 трилиона долара годишно, се губят във военни и бойни войни. Когато ще има само една нация и никакви армии, всички такива пропилени пари могат да бъдат използвани за намаляване на глобалното затопляне, премахване на бедността, по-добра инфраструктура, право на здравеопазване, право на образование и т.н. Джефри Сакс е изчислил, че светът се нуждае от само 175 милиарда щатски долара за 20 години, за да сложи край на крайната бедност. Всички валути са фиатни и затова излязох с подробно решение за глобална цифрова валута въз основа на размера на БАП на всяка държава, която може да бъде създадена само от банката GDC. Колкото по-голям е БАП, толкова повече ще бъдат GDC, които страната ще получи. IPCC излезе с много подробни решения за глобалното затопляне. 10% от световното население живее с по-малко от $2 на ден, а 50% от населението не получава никакви социални помощи. В рая всички възрастни над 18 години ще печелят минимум $5 на ден до 2050 година. Никое лице под тази възраст не може да бъде накарано да работи. Образованието до 18 години ще бъде задължително. Храната и Медикер ще се дават безплатно на бедните деца и тези над 65 годишна възраст. Заплахата от безотговорен изкуствен интелект ще бъде премахната. Природни бедствия като земетресения, епидемии и т.н. ще имат глобална сила за бързо действие. Гласуването ще се извършва онлайн чрез смартфони с криптирана база данни, за да се предотвратят всякакви манипулации.
Небето ще има светска демократична република, в която всеки основен въпрос ще бъде обсъждан от всички и след това окончателното решение ще бъде взето от избраните представители, които ще изпълнят задачата от бюрокрацията. Всички политически партии ще трябва да дадат ясен план за това колко данъци ще бъдат събрани и как ще бъдат изразходвани без преразход, така че всички избиратели да могат да вземат информирани решения. Растенията и животните ще бъдат възстановени до нива, преобладаващи преди началото на индустриалната революция. Иновациите в различни области като квантово изчисление, селско стопанство, информационни технологии, фармацевтични продукти, изкореняване на болести, както и ядрен синтез, който не генерира радиоактивни отпадъци, ще бъдат енергично насърчавани. Добивът на въглища, нефт, газ и дъра ще бъде забранен, както и превозните средства с АИС. Той ще приеме най-високите зелени стандарти в производството на стоки и изхвърлянето на отпадъци. Той ще планира да постигне 100% нетни нулеви цели в световен мащаб до 2050 година. Хевън ще внесе промени в банковите и финансовите системи, за да развие стабилна, устойчива система, която не е склонна към срив по каквато и да е причина, нито поддържа зомби образования. Данъчното облагане ще се основава на транзакция и ще се дебитира незабавно онлайн. Хората ще бъдат насърчавани да станат зеленчуци или вегани. На гражданите ще бъде позволено свободно да практикуват всяка религия, вяра, култура, практики, които желаят. Никой гражданин или полиция няма да имат право да държат оръжия, които могат да убиват. Въпреки че няма да има армия, някои бивши държави могат да продължат да имат сили за сигурност на границите с пластмасови куршуми, електрошокови токчета, сълзотворен газ и т.н. Данъците върху транзакциите, събрани от бедните хора, ще им бъдат възстановявани периодично. Законите ще се основават на най-добрите практики в световен мащаб и ще бъдат лесни за следване. Всички граждански и наказателни дела трябва да имат ясни горни времеви тавани за присъди. Хората трябва да се страхуват от последствията от нарушаването на законите, така че обществото да е мирно. Трябва да има общи наказателни и граждански правила за всички. Световното население надхвърли 8 милиарда, 8 пъти увеличение за 200 години, което постави огромно напрежение върху екосистемата. Така че ще бъдат разрешени максимум 2 деца на двойка. Държавният дълг на САЩ премина 32 трилиона долара. Конкурентният популизъм между републиканците и демократите е много тежък, точно както в Индия и други подобни страни, тъй като и двете партии не искат да повишават данъците и продължават да дават безплатни на своите граждани, за да спечелят следващите избори. Възобновяемите източници като слънчева, водна, вятърна енергия, както и ядреният синтез ще бъдат насърчавани да заменят всички изкопаеми горива до 2050 година, ако не и по-рано. Биогоривата като етанол ще бъдат насърчавани в голяма степен. Всички граждани трябва да имат уникална биометрична идентификация като Адар от Индия, да имат банкови сметки, тясно свързани с техните мобилни номера. Всички сим ще се издават само след биометрична автентификация на живо на дадено лице. Златото бързо ще загуби значение като хранилище на богатство. До 2025 година цялата концепция трябва да бъде обстойно обсъдена, подготвена в детайли и пусната на пазара в световен мащаб, за да получи подкрепа от целия свят, така че всички да са наясно с дългосрочните ползи и да я приемат с цялото си сърце. Фискалният дефицит и инфлацията ще бъдат нулеви. Банките няма да имат право да отпускат заеми за спекулативни цели, какъвто беше мандатът до началото на 90-те години. Това ще бъде икономика на свободния пазар. Чувствайте се свободни да ми пишете в случай на някакво запитване. Моля, споделете видеоклипа с всички ваши социални контакти. Благодаря ви, че отделихте ценното си време, за да преминете през концепцията за рая на Земята.